който е свързан с инициативата София да стане културна столица на Европа през 2019 година. Истината е, че на всички нас не се иска това да се случи, но ние като публика и хора не се чувстваме в добро самочувствие по отношение на европейската култура. Считаме, че не сме направили необходимото, че едно сравнение между нас, между сценичните изкуства на България и тези на Европа, има едва ли не дълбоки пропасти, които трудно биха могли да бъдат преминати. С мен тук в тази вечер са няколко души, чиято дейност, чието лични успехи и приноса им към съответното изкуство е доказателство за точно обратно. Това са хора, които са получили не само българско, но и световно признание. Тези изкуства, които ще представим тази вечер, биха имали самочувствие в каквато и да била среща на европейско ниво. Музикалното изкуство има един закон. Законът за скока и неговото запълване. Това е обективен закон в музиката. Не можеш да скачаш непрекъснато на някъде. Скочиш на някъде, трябва да го запълниш. Да, ние изключително много сме скочили. Но трябва просто да запълваме ясноти, в съзнание, в познание, в усещане, в среда, в културна инфраструктура и така. Всичко е въпрос на една вековна еволюция, театъра, към операта, към симфонията, а и към балета, защото музиката е основа на балета. Целият този еволюционен път е минал без нас. Теоретици на музиката казват така, значи познанието на музиката, седиш, слушаш симфонична музика, няма да гледаш обръща. Ти вика трябва да разбираш напрежението на интонацията, съотношението между тоновете, те трябва да работят. Това е смисъл на слушане. Аз това ще представя България, но слушаме още. Това е закъснението, е страшно. Пета симфония на Бетховен. Тя е написана 100 години преди първата българска симфония на Никола Апанасов, която е написана 1912 година. Значи имаме едно закъснение от 100 години, като ви казах в началото, скока е неговото запълване, не можем да запълним скока. На най-елитните оркестри по света, концерт майските са българи. Да. И сега. В момента. Защото, както каза един колега, българина няма друг шанс да бъде там, ако не е концерт майско. Ами в 1890 година първо тази оперна дружба почва да прави първите си опити, да прави откази или целият оперни спектакли, но с пиано първоначално. Това е, да ви кажа, че е 290 години след като в Италия операта вече е била изкуство. Представете си, че почти колкото съществува български оперен театър, толкова години български оперни певци са имена. Значи те не отиват да кананикат по Европа. Има младо поколение, което е толкова авторитетно и достойно защитава страната си и собствения си авторитет. Няма фиш без български певец. Ние самочувствието, отивайки и мерейки силите си с всички големи, полека-лека си го създаваме. България наистина я познават навсякъде в балетните среди. Да. Заслуга за това има един музикант, Емил Димитров, който основава първия в света балетен конкурс в Варна. Първия в света. Няма голямо име в балета, което да не е минало в един период през Варненски. И винаги съм си мислила, че всъщност семейството е това, което трябва да даде началото на един такъв интерес въобще към изкуството. Не е гаранция, че всеки родител ще пуска класическа музика и няма да надува главата на детето. Но тази работа може да я свърши училището. Сега в училище, ако учител обича театър или музика, може да заведе деца. Но аз мисля, че ние можем да направим от света едно по-добро място, можем да го оставим по-богат и по-умен, след като сме избрали за свой път изкуство.